Казвам се Виктор Хаджийски, главен асистент съм в Химико-технологичен и метеорологичен университет, инженер-металург. В момента сме в Стомана Индъстри, където реализирам моята практика, включена към тази програма. Този курс отвори полезрението към това как се връзва науката с бизнеса, също така какви възможности дават европейските програми за развитие на технологиите и науката и как аз мога да приложа моите знания или, така да се каже, моите наблюдения при моята научна работа в бизнеса. Придобивам впечатления и знания от технологиите и агрегатите, които се ползват към днешна дата в заводите, които произвеждат стомана, а ние именно обучаваме студенти, които са потенциални хора, които ще работят в тези заводи. И се стараеме чрез такива практики да усъвременяваме нашите учебни програми, които да съответстват с изискванията на бизнеса. Както и в научната работа, изследванията, които правиме, те не са самоцелни, ами те са конкретно свързани към бизнеса, хората, които се интересуват чисто икономически.